Raio no protesto, folga, bremas a protesto. Haide na frute, bulgari, vreme za frute. Našite prci od lečnite strani, kulturu sa postrojili, znanje sa darili i bogove s različni imena za njih krstili. Samba naše, 26 kilometrova stena me zaštitili. Hajde na protest, Bulgari, hajde, vreme za protest. Boji smenili je, če da stojime, sega който може, ще оцелее. Сред природата да живее, без ваксина, да стари ни там да живее. Хайде на протест, българи, време за протест. Хайде на протест, българи, време за протест. Време за протест. За протест. Свободни са природата, ще остарея. Нека браун газ бита да открием и Ормус да си придобием, че без пари пак ще си живеем. Хайде на протест, българи, хайде на протест, хайде на протест, българи, хайде на протест, хайде на протест, българи, време за протест, време за протест, време за протест. Да им покажем кои са българите на целия свят, откривателите, изобретателите, просветлените, че материалното крова не ще ни е полезно. Той интернет ни трябва, да да ни е лесно, щом Ормус и Бранка са ни от природата голям дар. Освода се прави и във вода се превръща, а запаските на Акаша са ни под ръка. Умните го знаят и се осъзнават. Ормус е лесен от сол от мъртво море. Едно към три дестилирана вода я разбори. Разбърква кипеха, те са съзеи осъм, съгрещи сода кастик на мази капчици. И ето ти четвъртото състояние на материята, нито течно твърдо или газообразно. Елемента Хикс го наричат. Етера по-често се изличат. Хайде на протест, българи, хайде на протест. Време за протест. Хайде на протест, българи, време за протест. Хайде на протест, българи, време за протест. Хайде на протест, българи, време за протест. Хайде на протест, българи,